приятели, аз съм Беги с вас, Питки Обер, и на 6 имаше състезание в Велико Търново и реших да заснема видео. За жалост има няколко 6 видеа, които са обърнати нарежданията ми. Не са така, а са обърнати и да, това е малко гадно, но другите ще са добре. Другите ще са най, само 5-6 са малко обърнати, но... Да, надявам се да ви е харесало, запознах се с двама човека, дето ще ги видите по-нататък, ще има каналите долу в описанието. И да, нека да започваме. И здравейте, приятели, аз съм Беги с вас, Питки Обер, се чуди, че навънка е мрак. Всъщност не е чак толкова мрак. И сме се запътили на първото ми състезание в Почита на Руби, но съм щастлив. Развълнуван съм и ще видим какво ще се случи и ще взема за вас. И ще видите малко от Търново, когато учим там и да. Се създадам на 4x4, на 3x3, на 2x2, на пирамингс. И това е. Пожелайте ми късмет. И така малко тренирах с 2x2 с пирамингс. На пирамингс поставих 2 секунди и 60, почти национален рекорд извън състезанието. И преминаваме към 4x4 първи рунд. Тук ще съкратя нарежданията, защото са около 2 минути, така че да се знаете. Тук се извинявам, но заради слънцето леко остана проблем и то
се отражаваше светлината и почти купчето не се вижда, но ще ви покажа крайния резултат. Тук на някои места го обърках и трябваше да правя няколко формули наведнъж и да. Приятели, тук много не ме виждате, но получих OL Parity. PL Parity, извинявам се. И да, направих най-ужасното време някога. Дори в състезанието дори не направих най-лошото, ама да. На 4 по 4 има само две нареждания, защото минимум е 1 минута е 30, а аз ги редях за повече и така, че имам две нареждания. И да, това е обърнато видео, няма как да го правя, но да. И без това правих още времена, но да, какво се направи. Изпуснах купчето! И да, в първото ми нареждане на 2 по 2 изпуснах купчето по най-хубавия начин, но какво да се направи? Това сигурно беше най-лошото ми представяне, но какво направя човек, то на всеки се е случило да няма хубави нареждания. Всъщност тук пича ми каза, че да не спирам ръцете, почти да съм докоснал купчето, защото ще получа плюс 2 и знаех, де, но винаги когато си притеснен се получават някакви подобни неща. Това пак е обърнато за жалост. Сега си казах най-сетне някакво добро нареждане. Това бяха резултатите ми от 2 по 2. Първи рунд. И за мен последен, защото се класирах на 51 място, човек. На 46, всъщност това е 4 по 4. Това са резултатите от 4 по 4. Първи рунд. Тук на 2 по 2 съм 51. Това бяха резултатите от 2 по 2 първи рунд. Бях 51, което се разочаровах и сингъл 7 секунди и 20 стотни.
И да. И след тези нареждания се запозна с ей тоя пич, който се казва Говорача. Ще му има вдолу в линк долу. Какво? Аз вече се обърках. Ще има линк за канал му долу в описанието, ще го има и в заглавието. Така че да, може да се абонирате. Той ще прави и той влог от състезание. Той направи за първия ден, но да. И реших да се снимам с него, защото ми е кефи. И той ми каза, че съм първия му фен и се радваше повече от мен, така че наистина е яко да видиш свой фен. А сега отиваме към първи рунд на 3 по 3. За жалост и това разбъркване наопаки, но този пич, който ми беше съдя, е всъщност Светослав Велчев. Той беше национален рекордьор на 2 по 2, но вече го изпревариха. И всъщност най-хубавото ми нареждане 31 секунди беше наопаки. Точно така, телефона е просто велик. То телефон. Живи и здрави, че какво направя? Почти щях купчето да го изкарам от масата, но да, толкова бързо въртях, сигурно това ми е най-бързия TPS на 3 по 3, но да, TPS означава колко бързо редя в секунда. Тъй, че да. Три една секунди, аз съм доволен. Чак сега намерих къде са резултатите от 2 по 2 финала. First round, така рейте. И познайте какво? Това е втория човек, с който се запознах. Това беше след когато свърших 3 по 3 first round. И това е Йоан Зикюбър или Суриката. Или Суриката. Както искате му казвайте.
Ще има пак в описанието и в началото на клипа, така че да. Много макефи какви видеа правим, много са забавни. И да, и двамата бяха много яки, познават се. И вече сме трима човека, деца познаваме и ще качваме видеа, какво? Видеата, и че да. Неговия канал и на говорача ще има долу в описанието. Аз го гледам от 2018 края. Тук казвам, че Ивайло Вичев е направил национален рекорд на 4 по 4 за сингъл и за average на това състезание. Всъщност, тук ми се падна италианец. И да, сега ще ви пусна звука какво ми казва. Най-вероятно чух, че той ми казва you're ready или нещо подобно и аз му викам yep, защото така чувах от Феликс Земдекс, Макс Парк, Лукас Етър и там на всякакви английски, американски ютубъри. Кюбари. И явно това нареждане дори не е било... Какво? Не е било записано, така че ще видите на екраните самия резултат. Всъщност се е записал, просто телефона ми е бъгнал. 9 секунди и 71 стотни. И хора, ето го GNF-а, който получих. Сега ще ви пусна целият звук, защото... Да чуете какво стана! И да видите как пуснах по дяволите таймера. Само гледайте хора как пуснах хубаво таймера. Да, брат, аз по най-хубавия начин пуснах таймера, брат, но някой ма гони. Да, както е DNF. И както ви казах, това нареждане също е обърнато. Видяхте как не спрях таймера 9 секунди 19 и да, това беше доста кофти. И чухте ли го? И чухте ли кой ми беше съдия? Само чуйте. Това беше Йоан. Зикюбър. Или... Не знам как да му викам. Ако гледаш това видео, ми кажи как да ти казвам, защото... Вече се обърнах, мога да ти викам по три различни начина, но... За да не те обидя, ти кажи как да те наричам. Да, видяхте го, че е той. Не бе. Неочаквано се класирах на втори рунд на 3 по 3, което доста яко, хора, няма какво да се лъжим. Бях 74-ти, то точно на границата да не се класирам. 72-ри съм. По принцип бях 74-ти след това, защото нещо махнаха и пак сложиха, но да, 74-ти съм. 3 по 3 втория рунд.
ето по-ясно кой е, кой е Светослав Велчев, не е обърнато. Мисля, че това е последното видео, което е обърнато, но да. Реших да снимам горовача и не направи лошо разбъркване. Горе-долу точно колкото рекорда му на София, но и Арбак София 14.75. Тук на косъм се класирах на, на за финал на Пирамингс. Така че да. И другите ми двама приятели също се класираха, така че да. На финала просто ужас. Където има DNF, аз съм. Тук питах да съм съдя на 4 по 4 финал и да, разрешиха ми. Сега ще съм съдя на 4 по 4 финал. На маса номер 6. Любимата ми маса. Просто да. А на 3 по 3 втори рунд се оказах 72. Тук реших да снимам Юан. Зикюбър. 69-69. Направо за кова пирамингса, човек. 69-69. Легендарното число. А на пирамингс финал аз съм 32. Просто уникално, човек. Просто уникално. Всичките ми нареждания са над 10. Аз едва му успява да се подобря една цел.
да направя реч под, под 4 минути на 4 по 4. Аз съм просто велик. Просто аз тогава се изложих като... Да, няма да коментирам. И като цяло това беше финала, хора. Беше доста яко. Взех си една значка на Bulgarian Cube Association. Дадоха ми такова Rubik's Cube.bg. Дадоха ми сертификат за участие, което всички участници имат, и едно магниче, което е доста яко. Това като цяло беше състезанието, беше много забавно. Не е важно победата, важно е да се забавлявате. И да, каналите на говорача и на Суриката ще имат долу в описанието и на заглавието, така че да. Първото ми състезание мина горе-долу добре, очаквах доста повече, но да. Лайк и subscribe и до следващия път. Чао!